И здравейте хора, аз съм Плей и това е следващият епизод от нашето оцеляване. По-скоро от моето оцеляване и вие гледате. Да. Сега. Може и се досещате, че днес ще направим този толкова труден покрив. Ще само го правя на бърза ръка. И отивам да копам, защото изобщо не съм развит. Да. И ще покопаме повече и ще завършим епизода в мината. Нали? И следващия епизод ще излезем и ще правим нещо друго. Някой друг да скамази. И така, 24 луден планк. Вижте нашата скромна... Чак сега. Може то къщ да е... Той е епизод да е обзавеждане на къщата и следващия да е копане. Ще го обмисля. Абе, ще се стара възможно най-бързо да завърши тук всичко. Сега направихме ли го? Абе, то стан пак. Хора, видяхте ли този паяк докъде излетя? Аз не мога да летам. Жалко. Добре, покрива е завършен. И сега ще направим тази част от нашия хубав, уютен. Не се чупиш, окей. Съвсем уютен дом. Welcome. И заваля сега. Това е таки тъпо, защо ще завалиш? Скамас! Как сега вали, докато аз снимам клип? Как така? Как се осмеляваш, дъжд? Да ми прекъсваш времето за снимане. Скамас. Какво? Окей. Щупи си кръг. 32 ще ни стигне. Там... Окей, това там са съпленги. Къщата ни е, много обикновена, но най-вероятно, евентуално за напред ще е разширена. Ще направя по-хубава, даже може да бутне и ще направя нова база, защото да не кажете, че ми е грозна базата. Възможно се стара да ви е най-интересно, а не примерно един епизод е така просто да фарми, да кажем дърво. Така че да. Този прозорец не знам защо ще чупим, сега ще го оправим. Боп! Слагаме тук. Абе, ще се оставя тук. Тук квадратче е наказан. Живот. Още 2 спайдър. Така. Сега, слагаме си това. Слагаме си вратите. Има ли шанс да заспим? Не. Значи, отиваме да копаем някъде. Нека да видим обаче къде. Дали да не започнем мината. Сега, като се замислят, нямам торчове, но ще купаем без торчове, евентуално. Много е тъмно. Така. Това е лошо. Как все още не съм намерил кол. Явно ще трябва да ползваме чарка кол. Така че нека наберем още дърво. Така.
вземе си тази хубава малка брадва и започваме да сечем дърво. Така, 6 чаркол с 6, т.е. 8 чаркол е равно на... Сега като се замисля, няма с какво да го пече, освен с друго дърво. Дърво пече дърво, нали? Ех, не съм на новия снапшот. Дам! Може би след някой следващ епизод. Може да сме на новия снапшот. Опа, аз защо го отворя справя? Слагам си дърво. Слагаме с какво да го печем. Вече ще има да си почакаме в нашата уютна къща. Също не може. Ами, докато изчакваме това се пече. Влогове. Влогове, ямдиня. Вечер. Сега като се замисля, нямам и пръчки. Е така. Човек, това аз като тъпо. Кажем 4 е па, ако не му стига да си намери... Човек! Само 2 пръчки направих. Не. Ще направя така. Така. Да имам 8 пръчки. И ще направя 8 торча. За да взема това. Сега ви кажа, че няма да стигне и ще гръмна. Ето... И трябва да стигне обаче. О май гад! Направим още торчове. Всъщност... левър да понадиваш. Или всъщност, докато чакаме, нямаме дърво. Окей, той дърво ще ни помогне. И то много. Така, и си правим още малко такива. Къде са плежер? И точно 2 плежер с плейт. Штрак. Окей. На път с 28 торча. Тръгваме. О, то дъжд ме убива. Айде. Тъпътка. Така. Започваме да копаме, да видим. Окей. Сега като се замисля, не сме готови все още за минута. Така хора, не мисля, че е интересно да е така как ще събирам дърво. Като ще се върна, като събера дърво. Чао. За сега.